Знам, че ме обичаш и ме наричаш твой джентълмен. Sorry, baby, не съм ергена. От BTV рози не подарявам, целувки дарявам. Дай ми, baby. И дай. Започнах да те наричам моя MJ, за теб да съм твой любим герой. А сега тука влизам като Супермен, за да съм твой любим герой. И започва езика ми на провокации носи. Не се показвам, отказвам. Честно ти казвам, не си за мен. Веднага го осъзнах, след когато си тръгнала да ме наричаш Пабло Ескобар. Хей! Динограм, пълна мощност. Като ме гледаш, почваш да се усмихваш. Дори не искаш да ме подминаваш. Но аз съм истинско момче с богато сърце и ти пожелавам от мене по-добър да си намериш и за мен да забравиш. И да се чудиш какво става с мен. Sorry, baby, не се интересувай от мен. Аз пия и се напивам заради мен. И бирбилитките са нон-стоп около мен. И хайде, baby, изчезни от живота ми, че ти си ми проблем.